По интегрирания план за градско възстановяване и развитие на Добрич изцяло ще бъдат рехабилитирани улиците Кирил и Методи, Максим Горки, Стоян Михайловски, Георги Кирков, Теменуга и Детелина. Това, отново повтарям, включва цялостно преасфалтиране на посочените улици, възстановяване на тротуарите, осветлението, междублокови пространства, включая и детски площадки. До края на месеца от общината ще събират оферти от кандидати за извършване на рехабилитацията. Започваме една инициатива, бих я нарекал програма, за подмяна на уличното осветление с енергоефективно. На първо място започваме от булевард 25 септември, като ще бъдат подменени над 120 осветителни тела. Новите модерни лампи ще осигуряват по-добра видимост и в бъдеще ще пестят около 40% от разходите за нощно осветление. Общината ще усети истинската икономия не сега веднага. Всъщност по груби изчисления в мандата 2023-2027. Първите енергоспестяващи лампи ще бъдат монтирани до Коледа по булевард 25 септември от входа на града до пешеходната зона. След това ще се подмени осветлението и на други възлови места, съобщи още кметът. Европа. Най-просторната зала в Добрич е единствената, която може да създаде подходяща обстановка за незабравима романтична сватба, мило семейно тържество, фирмено парти, бляскав абитуренски бал, изискана благотворителна вечер, научна конференция и дори концерт. Тя ще бъде декорирана по ваш вкус. Заложете на вкусната храна и професионално обслужване. Залата е шумоизолирана и разполага с голям дансинг и жива музика за купони до зори. Тя е създадена да изпълнява вашите желания. Ресторант Европа започва продажба на новогодишни куверти.